Здравейте, добре дошли в моя канал. Днес ще ви представя моята нова кола Subaru Impreza. Купих я от Видин и ще я реставрирам. Ето я. Днес ще започнем с подмяната на калниците. Бронята ще я свалим, да видим как е градата, дали трябва да се бойдиса. Имам нова броня, нов капак. Всичко днеска мисля да направя, защото много зло гледа колата, крива е много. Няма едно право. И така, да започваме. Ето ги двата нова калника за колата. Малко те се забършат, готови за слагане. Различни са цветовете, но стават калниците. Прави, десни. Сега да намерим един акумулатор и да запалим колата, да мръднем по-напред на широкото и да почнем да подменяме предниците. Това е лекотен като гледам. Сега отивам да взема акумулатор и запалим. Намерихме акумулатор, сега го слагаме на колата. Ние сядаме от тази кола. Да я пипнеш. Така, да започваме свалянето на калниците. Взимаме си десетка и почваме да отвиваме болчета. Свалиме също така и фара. Готов е един фар. Те са два различни фара, като гледам. Един е фейслифт, другия не е фейслифт. Тук при вратата има също болтове. Един камък е готов. Сега да свалим и бронята. Тя държи на две свински опашки. Готова. Сега да започваме да слагаме новите камъци. Изглежда по-добре така с този калник. Сега сложим и другия. Я да видим сега как изглежда колата. Да сложим новата броня. Ама ще я наложим. Почва да добива вид с тия нови калници. Нова броня. И това ще е за този клип. Може да се абонирате за мен, да ме последвате в социалните мрежи. Може да ми видите сайта brakati.bg и това е.